Здравейте, приятели! Ние сме Имотин и аз съм инженер Мина Георгиева. Говорим си с моя дългогодишен любим професор Мермерски. Искам да му покажа най-новия комплекс в Христова Вада, 8 Sense. Професор Мермерски, много ще се радвам да сте мой съсед. Има ли паркоместа за всяко от тези? Абсолютен бонус към комплекс 8 Sense са 2 паркоместа и безплатна земя. Така, колко е площа? Къщите са по 220 квадратни метра, двора по 200 квадратни метра, който е собствен двор, няма изискване, няма етажна собственост, всичко си е само за вас. Колко нива е? Сградата е на 3 нива, има 3 жилищни етажа и бонус към всички панорами на 360 гражданска тераса. А двора по се прави? От задната страна е двора, собствено зеленен, ограден и така по-лица. Ще ми скажеш и за лейаута, за това жилище, Сградата е с първия етаж, който е пълн с студентски блок за туалетна. На втория етаж имаме 2 спални, на третия етаж имаме 3 спални, което прави общо 5 спални, 3 бани, пол студентски бокс и собствен кабинет. А кога ще бъдат готови за влизане? Готови ще бъдат за влизане точно след 2028. Лятото очаквайте въвеждане в експлоатация. Очаквам се търпение, защото аз ще включим. Радвам се Стана много. какво още? 3 са взети, остават 5. 3 са взети, остават Значи 5. от 8 чувства остават 5 чувства. 5 чувства, да. Не се мотайте много. Точно така. Третото чувство отиде при професор